Продължава, уважаеми зрители, заедно с Иван Анчев, съпредседател на Атлантическия съвет в България, и Филип Гунев, бивш заместник министър на вътрешните работи. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Защо ви поканихме? Защото в петък се поздравихме с добрата новина, че Австрия ни пуска в сухопътен Шенген, подчертавам, защото често се прави грешка и се говори за общо за Шенген. Всъщност ние в въздушното пространство сме в Шенген от давна. Останаха сухопътните граници. Дадена ни е зелена светлина от Австрия, която ни спъваше. Сигурно ли е обаче, че до края на годината, когато всъщност Европейския съвет ще трябва да гласува единодушно, пак подчертавам, няма да се появи отново една Нидерландия, която, с която също имахме проблем в един момент и не ни пускаше. След това каза, окей, България е готова. И според мен е сигурно. Първо, защото нидерландското правителство миналата година и Нидерландския парламент одобри цялостното влизане на България, не само за по въздух. Mm-hmm. Тъй, че те вече имат едно такова решение. Трудна работа да направят крачка назад. Най-малкото от нидерландското сегашното правителство щеше да даде някакъв сигнал, че нещо не е окей. Okay, да, mm-hmm, така в последния момент да се появят на съвет, след като се знае, че има вече консенсус. Политически ще е трудно, а и комисията ще знае. Тъй, че разбира се, нидерландският парламент е много раздробен. Те мислят, че одобряват позициите на правителството, когато трябва да вземат някакви такива решения. Тъй, че може би ще има пак такова решение, но важно какво ще предложи правителството. Правителството би трябвало да предложи съгласие за пълното присъединяване. Добре, господин Анчев, очаквате ли изненади, неприятни? Не очаквам, но докато не го видим факт, все пак трябва да сме така със един ум, както казва народа. Аз бих казал, че това решение, което беше взето миналата седмица в Австрия, в Будапеща, решението на Австрия, което беше препотвърдено, е така правенето на една неправда към България, защото всеобщо известен факт е, че ние от 2011 година имаме техническа готовност за Шенген. Да, разбира се, ние имахме своите предизвикателства в редица сфери, но най-малкото по време на големият имигрантски натиск, който беше през 2013 година, октомври месец, нелегалните имигранти стигаха до 3700-3800 души на денонощие, ние показахме, че сме надежна граница на Европейския съюз, и след което продължаваме да работим в тази насока. Така че България беше така една странична жертва на вътрешно политически процеси, които протичаха и в Нидерландия, и в Австрия. И се радвам да видя, че в момента тези хърдели са преодоляни. И според мен самото изказване на госпожа фон дер Лайен в края на срещата в Будапеща е достатъчно потвърждение, че не би трябвало да очакваме някакви сътресения. И в края на годината ще се поздравим с присъединението на България към Шенгенското. Финални поздравления за успех. Да се надяваме. Добре, да се надяваме, че ще е така. Да влезем обаче в други акцент, и то е с техническата ни готовност да сме част от сухопътния Шенген. Господин Гунев, какво трябва да свършим, или може би то, кой знае, може да е свършено вече? Господин Анчев припомни преди да влезем в ефир, че всъщност наистина ние от 2011 година обясняваме как сме готови. Готови ли сме чисто технически? И да обясним какво трябва да свършим всъщност. Да. Те са може би два аспекта. Единият е дали сме готови да се възползваме от Шенген, което МВР е подготвило така. И МВР е било винаги в готовност, нали? Защото непрекъснато минава през най-различни проверки за това дали е изпълнява всички изисквания за опазване на външните граници. Това непрекъснато ще препотвърждава и беше потвърдено миналата седмица. Сега въпросът е дали другите министерства, Министерство на транспорта, в каква степен е готово, Министерство на регионалното развитие, ще имаме ли пътища, така че наистина да се възползваме от Шенген. Някакви устройства трябват ли ни на място по границите или не? Не, но аз се чуда, тези паркинги с тирове, които са изградени, проверките, които данъчни и митници правят по границите, те до сега не сме чули нищо от тях, ще спрат ли да ги правят, защото те не са изискване от Шенген. Тия буферните паркинги, където избухна скандала, да, че без бележчица не можеш да минеш, пък плащаш на някаква фирмичка. Точно тях, да. Ние трябва да чуем ясно от Министерство на финансите, че тези проверки спират, или ако ще се правят, как ще се правят по различен начин. А от Министерство на транспорта пък очакваме да чуем
как точно се развие тази транспортна инфраструктура. В момента имаме на след кулата на границата с Гърция има едни толбутки с две ленти, където при следващия майски празник там се чака по един час и граничен контрол няма да има, но ще чакаш да си платиш едното евро. Тия всички преговори ще трябва да ги направим. Сега миналата седмица обявиха предпроектно проучване за разширяване на Струма, защото тя ще има там едната лентичка, за да минеш през кулата. Тъй, че ние първо трябва да развием тази инфраструктура. Другият аспект, който е за техническата готовност, когато имаме вече вътрешни граници, там ще имаме, сега ще имаме два вида нови вътрешни граници. Едната ще бъде с Гърция, където няма да има абсолютно никакъв контрол на самото КПП. Там ще трябва да се прави допълнителен контрол извън КПП-то. Примерно в 30-километровата зона, 30 км между кулата и по магистрала Струма, полицията ще има право да спира, да прави проверки на принципа на анализ на риск. Това как те ще го правят, не мисля, че има много опит дори в Европейския съюз, защото този тип проверки се засилиха едва след мигрантската криза 2015-2016 и не са регламентирани по някакъв начин в Европейския съюз. Другия тип вътрешен контрол, който ще имаме, това, което те се договориха в петък, е на самото КПП. Там ще са на границата с Румъния, това, което се договорихме в петък, е да продължи някаква форма на олекотен граничен контрол. Там има един специален член в Европейския граничен кодекс, който позволява такова нещо. За 6 месеца и в момента много европейски държави го правят. Това според, там се прави пак на случайен принцип, т.е. не се очаква да има опашки, да спират. Да. То даже е забранено да спират всички. Те нямат право от тук нататък. Но ако решат, могат да ме спрат. Да, но няма, да могат да спират всички, но нямат право да правят 100% контрол. Това от как, в момента, в който станеш член на Шенген, вече ти е забранено да правиш 100% контрол. Имаш право да правиш контрол за определено време на принципа на анализ на риск. Това ще бъде за границата с Румъния. За границата с Гърция, според мен, ако дойде летните месеци и се засили натиска, не е изключено и там да видим някакво временно възстановяване на, се казва, на вътрешния на контрол, пак на принципа на анализ на риск. Да. Но това, което е ясно, че сме приключили с 100% контрол и на двете граници, това в момента, в който влезеш в Шенген, вече нямаш право да го добре, правиш. Добре, господин Анчев, така доста детайлен беше господин Гунев по въпроса с контрола и наистина беше важно да го уточним дали отпада 100% контрол, отпада, но все така могат да ни спират служителите, ако решат. Ами точно от гледна точка на 100% контрол, искам да направя едно вметване. Аз съм работил в оперативните служби и знам колко важен е граничния контрол от оперативна гледна точка. Няма да разкривам способи и средства, които се прилагат по време на граничния контрол, но граничният контрол от изключителна важност за цялостната оперативна дейност, т.е. за сигурността на държавата. Така че, включвайки се в Шенген, разбира се, това ще има огромно облекчение за българския бизнес, за българската икономика, конкретни приходи. Ще има огромно облекчение за гражданите, които пътуват, най-вече в посока Гърция. Тук господин Гунев много правилно определи всички тези тесни моменти, които могат да създадат някакво затруднение. Но определено ще има големи предизвикателства и те не са само появили се сега, но ще бъдат за българските правоохранителни специални служби. Защото вие разбирате, че едно лице, което е извършило дадено престъпление, то може във всеки момент да потъне някъде в големите пространства на Европейския съюз и на Шенгенското пространство. Разбира се, има механизми. Аз не казвам, че всичко ще бъде разграден двор, но това ще бъде едно много сериозно затруднение. И го казвам от гледна точка на човек, който има 20 години точно такъв опит и знам пред какви предизвикателства ще бъдат изправени колегите в момента в тези две рамки, правоохранителната и на специалните служби. Две неща, само господин Гунев, извинявайте. Не. Приходите казахте, че ще се увеличат, понеже много се говореше по темата с икономическите приходи и за това колко страда България и губи, а в икономически аспект от липсата на сухопътен Шенген, колко ще са приходите, ориентировъчно, условно, колко смятате, че ще се допринесе
за парите на държавата? Аз не съм икономист и ще се въздържа да показвам някакви конкретни цифри, тъй като не искам да звуча като некомпетентен човек, но самият факт всички тези опашки от тирове, които ги гледаме по границата с Румъния в дни наред, това са загуби и това най-добре могат да го кажат самите превозвачи, не само български превозвачи, но и прав сте, така е. Оттам е идвала информацията колко губи. Това са огромни загуби. Това са огромни загуби. Кощете дори опашките към съседна Гърция, които се появяват при всеки празник или в летните месеци, също са някакви загуби за нашата икономика. Така че ползите от Шенген, те са видими, те са категорични, но не трябва да се изпускат и тези аспекти, за които говорих преди малко. Добре, господин Гунев, връщам към вас топката. Добавете, искахте нещо да добавите по отношение на сухопътните граници и само да добавя един въпрос от мен. Шенген се променя обаче. Шенген не е в онзи пълен смисъл, в който така говорихме преди години, с оглед на действията, които предприемат някои западни държави по границата си. С контрола. Да, този тип проверки, които имаме на румънската граница, това е новото нормално, така да кажем. В момента повече от 10 европейски държави имат този тип контрол, който ние всъщност ще имаме на границата с Румъния. Цяла Германия, с всичките граници на Германия в момента са на този тип контрол, който е уж е временен, но Австрия, примерно спрямо Унгария, го прилага вече близо 10 години. И в някакъв момент изискването да е временен беше променено, да се възможност да се удължават и така нататък. Това, което също исках да добавя, са две неща. Първо, по отношение на какви са загубите, те има някакво различни оценки. Като цяло се смята, че влизането, смисъл, ако не си в Шенген, губиш до половин до 1% от брутния си вътрешен продукт. Тъй, че това е... Тук се говорят едни цифри от порядъка на милиард. На година загуби, милиард лева на година загубите и че на очакване по граници, загубени икономически ползи, това предстои да го видим. По отношение на допълнителни мерки, много европейски държави, в момента Европейската комисия така прие някои нови регламента, които вървят в тая посока. Едното е събиране на пътническите данни от всички автобуси и всички влакове, които преминават границите. В момента има такова събиране на пътнически данни, които се предават на полицията, списъци за всички полети. Наскоро беше променен европейския регламент, така че дори за вътрешни полети да става по-лесно това предаване на пълни списъци с всички пътници, които пътуват. Това е едната мярка, която най-вероятно ще се развие и в следващата една-две години ще видиме. Всички оператори ще бъдат принудени да дадат тези списъци. Другото, което е много така, се развива вече от много европейски страни, са камери за разпознаване на номерата на автомобилите, специални камери, които се слагат по границите, така че всяка една кола... Ще трябва пари за тази работа. Да. Сериозни, повечето... Колко сериозни? Ами, зависи какви камери искаш да си купиш. Германия, един от граничните градове на Германия, който е на границата с Полша и Унгария, беше пропищял от Полша и Чехия, беше пропищял от така набези на кръци. Купиха свръхскъпи камери с лицево разпознаване и не само те засича номера, ами те разпознава и хората на предните седалки. Те струваха, нали, стотици хиляди, за да могат да го правят. Тежката артилерия. Да. Но този тип мерки, те ги наричат компенсаторни мерки, в допълнение към вече разследването на групи, което ще трябва да е още по-интензивно, защото като не мога да правиш контрол това, на всеки... Това, което спомена и господин Анчев, да, за оперативната дейност, така че да се готвят служителите. Аз мисля, че има добро... Финал. Международно взаимодействие между българските правоохранителни органи. Най-малко имаме една такава ясно изградена институция като Европол, така че аз не съм скептик, не съм притеснен. Просто обърнах внимание върху един нюанс, който е много важен. Не, че се променя ситуацията и то ще го усетят и самите служители в службите в МВР. И това смятам, че е абсолютно логично дори да го споменем. Хубаво е това, дано наистина да е така, това взаимодействие с чуждите служби, защото ми се струва, че май вече на това ще се стъпва при ситуация, в която... Това е криъгълен камък, това е основата. Благодаря ви много. Очаквам ви отново тук. Може би ще е интересно да видим и тези неща, които вие, господин Гунев, изброихте като технически аспекти, които трябва да ги видим реализирани.
Дали ще се реализират и тези камери, аз с интернет ще видя какви камери ще си изберем. Защото очевидно има и тежка артилерия, която обаче е доста по-скъпа. Да. Оттам идва и колко пари ще бъдат заделени. Оттам отиваме в пък една друга базова тема за бюджета, който едва ли ще бъде прият за до година.